Добър вечер, уважаеми зрители! Добре сте дошли и на вас, скъпи гости в моето студио. Радвам се и вие добре сте ми дошли. Има едно състояние на духа и тялото, което в български език се дефинира с един термин да ти се отще. Обикновено това се случва, като чуя думата министър или министри. Но сега състоянието на духа и тялото ми е точно обратното. Сега няма ми се отще, ами ще ми се прииска. Даже вече ми се прииска. Защото на гости са ми 4 министърки. Представям ви най-актуалната и най-популярната група в момента в Сърбия. Група Министърки. Заповядайте.
Здравей. Много добре. Здравей. Здравей. Заповядайте. Много съм... Здравей. Рома съм среча. Здравей. Здравейте. О, много здраво стискаш. Заповядай. Сядайте. Ау. Значи само един път се обаждаш и сега ще уволня още веднага и сега. Извиняйте, това е мой... Не знам защо и какво прави тук това момче. Случайно. Аз съм министър на удоволствието. Да, бе! Аз съм министър за доволство. Казах ти, ще уволня веднага. Пази. Едита, Милица, Анна и Санела. Правилно, нали? Министърки. Министърки. Защо така се казвате, министърки? Zašto ste se baš ovako nazvali? Pa ja mislim da je to potrebno kod nas u našoj vladi. Смятам, че на нашето правителство си е Ja абсолютно mislim da je potrebna необходимо. neka vrsta promene. И няма някаква нужда от промяна при нас. Да. При нас нашите министри точно така изглеждат. Кой з нас Трябва да наши ви министри кажа- управо тако изгледа? При нас така изглежда председателя на Народното събрание. Председник на Скупщина. Да, не знам. То ще е даме. Ti su preuzele stvar u svoje ruke. Ние взехме нещата в свои ръце. Mogu ti to reći. Това I na мога да muzičkoj ти i го političkoj кажа. sceni. И на музикалната, и на I политическата rešili smo da сцена. to... Da uvedemo neke novitete. И решихме да въведем някои новости. Novi zakon, novi zakon. Нови закони. Да, аз с удоволствие ще се подложа на всякакви законови промени, които сте приели. Просто ми кажете, аз съм готов. Каквото има нужда, от каквото има нужда, аз ще се подчиня. Šta je potrebno, ja sam evo Mnogo gotova. nam je drago, obzirom da smo čuli da i ti dobro pevaš. Много ни е приятно, защото чухме, че и ти пееш добре. Не, това Може да е се един присъединиш. слух, който се разпространява. Аз не пея добре, но работя с страхотна група, много добри музиканти. Но това е друг въпрос. Sumnjaš u svoj glas. Съмняваш се в гласа си. Možemo posle da se oprobamo. Можем Ти и да я, едно пробваме protiv drugo. после нещо. Не, тя каза да се пробваме, а не да пробваме нещо. Не, те каза да се пробваме, а различно е да се пробваме от това да пробваме нещо. Можем после да се пробваме, да. Що си смееш, бе? Ти просто превеждаш. Извинявай. Аз съм вече ти криват. Окей, znači možemo da se oprobamo. Можем да се Можем да пробваме, се да, пробваме. можем да се Само пробваме. гледате да не се прецакате. Да. Кажа ли? Как е да се прецакаш на сръбски? Пазите да се не преядат. Чакай, че тук не разбраха от тая част на публиката. Как е да се не прецакаме на сръбски? В нормалния сръбски Да. пазите да се не преебете. Добре, ще гледам. Уф, някакъв И горещина излиза, нали? цина избия. Да, това излиза от мен, това е енергия. Той избие из мене. Да, из него Да, от избие мен, от мене. мен ти излиза нещо от мен. признам. Добре, защо тая песен се казва Boeing 747? Защо сте назвали песмо Boeing 747? Pa zato što je privatan avion pun i nema mesta više ni za političare, ni za Защото самолетът е političku i пълен za muzičku scenu. и Zato smo mi вече няма odlučili da място uzmemo veći нито avion. за политици, нито за музиканти. Когато пуснем ние, това Mislim da ще... nam više odgovara da ima više mesta. Но пък иначе е добре да има повече места. Да. приватния. Това Санела ли е с дългите крака? Дугонога, е ли то Санела? Да, абе, много дълги тия крака, бе. Дуге ноге, Бога. Как става тая работа? Ти из високи токчета, А, ти još си наштиклама. много Трябва. малко притеснително обаче. Malo Виж. si kao da se Кога ubije. събрахте вашата група, Kada Санела? ste se okupili kao grupa? Ja sam nova članica. Аз съм нова членка на групата. Да. A inače smo se okupili pre 2,5 godine. Преди 2 години се събрахме. Да, супер, много добре. В България ще намерите добро посрещане при всички положения. вас дочекате Милица, vrlo ти rado. удряш барабани. Милица, ти Ne си mrštim se бубнила. baš toliko, ali Не се мръща чак толкова. Нали? Добре. malo podignem obrvu da to Малко bude. дигам едната вежда само. Да, много хубаво. А мен ще ме качите ли на вашия самолет? Аз по принцип ме... Ние имаме пилот за самолета. Айде, бе! Его. Не искам да коментирам. Има снимки, покажи на... Йотом, къде се опазни? Там отзад. Имаме пилота, кой трябва? Ето.
си. И аз съм пилота, кой тражите. Я ти се прибери да се не прецакаш. Заповядайте в България. Ще се прецакаш, продължиш да говориш. Няма. Прецакаш се с заплата. Прибирай се. Ще ви научим да карате самолет. Айде, жени си! On sebe vodi kao Да, pilot. женене, аз не съм. Oženjen ja nisam. A mi sam mislila da nam ti budeš pilot. Ама ние мислихме ти да ни станеш A пилот. možeš i kopilot. А може и копилот. Аз само дигам самолета, нищо друго не правя. Чакай. Onda smo se dogovorili. Само го дишаме и след това... Влязла една баба в самолета и била много притеснена. Прибери се, Евгений, вземете му микрофон. Казала на стюардесата, бе, много ме е страх, този пилот как ще го дигне това големо нещо. И стюардесата успокоила и казала, спокойно, баби, той го дига веднага, ама пада точно кога най-не очаквам. Се разказва. Глупа вид за самолети разказва. Просто той не винаги е трезвен и... Има една приятелка, се казва Канела. Да. Канелка, да. По това повод, чакай да ти кажа един друг. Абе, приберете го, Това бе! е секс. Приберете го този човек! Много известен случай с сръбските стюардеси, те са големи късметлийки. Знаете, 72 година е оцеляла Весна Вулович и една друга сръбска стюардеса пада в Карибско Ще море. паднеш в дупката ти! Няма да падна. Пада в Карибско море, в Бермудския триъгълник. И кой мислиш намира на острова? Не знам. Друг български пилот. От 20 години и той там. И вече като Робинзон Крузо си направил... Има си животни и всичко. Отишла стюардесата и рекла: Не му обръщате внимание. всичко давам, мили мой, за нещо за хапване. Най-скъпото си давам. Ей, кажи, какво даваш? Еми, вика, това дет не си го виждал от 20 години. Оле, мила моя, донесла си ви ракия. Обречен съм да работя с тия хора. Osuđen sam da radim sa takvim ljudima. Моята група е това, работя с тях от много години. Вие сте много млади момичета. С тези пенсионери работя от много години. Всъщност ние стартирахме преди много време като група. Имаме шоу сега вече пак от много години, но за това сме така малко по-особени отношения. Zato smo nešto drugačije Smemo li kao mladi bend da pozdravimo možda najbolji bend и оркестър, како год. Може ли пък ние от наша страна да поздравим Куку бенд? най-добрия бенд, който сме чули някога? Куку бенд.